Отмяната на тържествата за 105-та годишнина от Добричката епопея не спря родолюбците от НФСБ да почитат героите, паднали за освобождението на Добруджа. Представители на партията от различни краища на България пристигнаха в Добрич, за да поднесат венци и цветя на мемориалните комплекси на генерал Иван Колев и на войниците от 3-та бдинска дивизия в село Козлодуйци. С това, че успяхме да изградим паметника на генерал лейтенант Иван Колев, през 2016 година се сбъдна една моя мечта, защото родът ми е свързан с Добричката епопея, заяви председателят на НФСБ Валери Симеонов. За мен винаги този ден е бил много важен, много празничен, много тържествен, защото така по стечение на историческите обстоятелства и моя род е свързан с тази битка. Дядо ми е воювал тук под българския флаг, отблъсквайки руските, румънските, сръбските и хърватски войски. И аз съм така щастлив човек, защото една от моите мечти е реализирана. Тя беше да направим паметник на генерал Колев, заедно с моите съратници от Националния фронт за спасение на България, дарители от моя колега Йордан Апостолов от Добрич. Ние съградихме този паметник и с съдействието на община Добрич, естествено. И сега има къде признателните наследници на участниците в събитията и на гражданите на Добрич да поставят цветя на най-важния човек в тая битка. Това е генерал Колев, който буквално в последните часове преди унищожението на 35-36 пехотен врачански и козлодуйски съответно полк се е намесил с един бърз преход и намесвайки се в битката, удряйки в тил и в фланг противниковите войски, ги обръща в бягство и успява по този начин да извоюва така очакваната ценна и малко вече вероятно към този момент победа, която спасява Добрич от пълно унищожение, от масово клане и обръща хода и на военните действия в района на Добруджа след Тутракан. Това е втората по значимост победа в началото на войната, 16-та година. Това всичко се случва на 7 септември 16-та година и това естествено е чувството, че няма как да не съм доволен и да не съм така благодарен и на все пак на това, че имахме възможност да направим този паметник. Валери Симеонов добави, че продължава работата по изваждане от забдение и на други герои от Добричката епопея. Командирът на 35-ти врачански полк, полковник Васил Таслаков. Може би нашите зрители не знаят, че Добрич е един традиционно пренебрегван град по отношение на значимостта на сраженията, които са се водили тук. Затова аз имам амбицията да изградим също с моите колеги от Националния фронт за спасение на България и с евентуално съдействие на други институции, да изградим паметники на полковник Таслаков. Това е командира на 35-ти врачански пехотен полк, който е успял да удържи позициите до идването на генерал Колев, до тази решителна помощ, която е оказва българската конница. Той е човека, който фактически има най-сериозната заслуга за тези тридневни сражения с неравностоен, с 10 пъти по-голям многочислен противник. И е редно е Добрич да отдели един площад или едно така обзорно, хубаво място за този паметник. Много ми се ще тази година да успеем да свършим да реализираме това свое желание и мечта. Защото полковник Таслаков е другата пренебрегвана фигура от плеядата герои, които са потънали в забвение в българската история и които трябва заслужено да бъдат извадени на показ и да бъдат обект на всенародна почет. Сред основните деятели за изграждането на паметника на генерал Колев в Добрич е местният предприемач и член на Националният политически съвет на НФСБ Йордан Апостолов. Честит празник на всички добружанци, на всички българи. Честит празник за всички, които тачат и милеят за българската история. Защото на тази светла дата, в тези три дни, когато се е водила Добруджанската битка по полетата на равна Добруджа и околните села. Тук са загинали над 1100 български войника, отдали своя живот, за да има присъединена Добруджа
към целокупна България и в тази връзка ние като техни наследници, преки потомци, тачим тяхната памет и естествено, че трябва да успяваме да възродим, както и направихме през 2016 година, традициите с изграждането на великия герой. На този, който не слезе от коня, на този, който умря, почина от умора в Виенски санаториум, да гони и да прогони враговете на България до делтата на Дунав и те панически отстъпваха и бягаха. Нека тази дата да бъде пример за младото поколение. Да виждат и знаят, че все пак България е имало по-славни времена от тези, които в момента ние живеем. Защото това, което виждаме в момента е модел на разруха. Това, което виждаме в момента е отчаяние, страх да излезеш и да заявиш своята национална идентичност, а не да се прививаш пред чужди искания и виждания. И нашите деца трябва да знаят и ние също така много внимателно да им поднасяме информацията, че е имало герои, които са обслужили костите си за свободата на България. Сред приоритетните цели на НФСБ и хиляди български герои, незаслужено потънали в забрава, включително офицерите и войниците, освободили, отбранявали Добрич през 1916 година, да получат своето място в пантеона на българската бойна слава. Смятам, че това е една велика дата в историята на България и трябва да отдадем повече внимание на тази дата. Трябва да бъде споменато по много по-мащабен начин, отколкото е в момента, не се обръща особено голямо внимание. И мисля, че всеки един българин е длъжен да сведе глава пред паметта на загиналите на тази битка. Добричката епопея е една изключително славна страница в историята на България, на българската войска. Страница на невъзпети герои, които за съжаление по политически причини дълги години бяха потънали в забрава. Това е причината на НФСБ, начало с председателят на партията господин Валери Симеонов и всички ние, разбира се, да работим за поправянето на тази несправедливост и ще продължим да работим за възстановяване на паметта на всички тези паднали герои за освобождението на Добруджа, за да получат почита, която всички те заслужават. Датата 7 септември не трябва да се забравя, защото е символ за стремежа на българите за свобода и обединение, посочи заместник-председателя на НФСБ Борис Ячев. Това е една битка, която решава изхода на войната, която решава бъдещето на Добруджа, на Добруджанския край, а и бъдещето на България след Първата световна война. Тук е една от поредните блестящи победи на генерал Колев с неговата конница срещу сръбските и руските войски, които са агресори, които са окупатори на български земи. Монумента, както и паметника на генерал Колев, е изграден с съдейство на лидера на НФСБ, с помощствователство на членове, симпатизанти на Националния фронт за спасение на България, на народни представители, на активисти. И всяка година, особено пък днес, когато се чества и 105 години кръгла годишнина, истинските български патриоти са тук. И аз съм горд и изключително доволен, че отново на тази дата имаме възможност да преклоним глава пред подвига на и саможертвата на българските войни. Сред гражданите дошли да поднесат цвете на мемориалните комплекси Б и генерал-майор Явор Матеев. Негов прадядо е сред падналите български войни в Добричката епопея. Генерал Матеев призова честванията на славните подвизи на българската армия да се възстановят, особено с присъствието на децата и младежите, за да се съхрани паметта за героите, пожертвали се в името на Обединението на България. Вечна слава на героите, дълбок поклон пред техния подвиг. Да не забравяме, че това, което в рамките на 3 дни извършила българската войска, завинаги остава като светъл, велик момент в българската история, в историята на бойната слава на българската войска. Благодарение на тези събития и на успешната българска дипломация 20 и няколко години по-късно, днес
изконна българска територия, чудесен край на България, част от пределите на родината. И тази и миналата година живееме в сходна обстановка, но това по никакъв начин не трябва да ни възпрепятства подобаващо с нужното уважение, преклонение, което е наш дълг като наследници и българи, да дадем почет на героите. Обръщам се с апел към град Добрич, към ръководството на града и ръководството на община Добричка, да направят така, че в следващите години да се възобнови нормалното и подобаващо отбелязване на тия светли дати в българската история. COVID-мерките могат да бъдат спазени и същевременно може да се отдаде подобаваща почет на героите. Аз ще се радвам тук да виждам ученици, деца, защото в края на краищата историята и паметта трябва да се предава. Ако не се предава историята и паметта, това значи, че паметта българска ще изчезне. Генерал Матеев сподели и друга своя идея. На 7 септември се случват две от най-важните събития в историята на Добрич – спасението на града през 1916 година и подписването на Крайовския договор, който окончателно връща Южна Добруджа в пределите на България. Затова мисля, че датата е най-подходяща за празник на общината, коментира българският офицер.